Минчев срещу Митрев. И Минчев бележи. Славия повежда. Нашименто се отправя към бялата точка. Споменах ви за една пропусната дуспа от Нашименто. В хода на подготовката в Малта през зимата той вкара една, но в контрол изпусна една срещу Етър. Стованов бе тогава на вратата. Сега Нашименто срещу Георги Петков. Петков ще играе по нервите на португалеца. Попов обаче го призова да се върне на позиция. Нашименто срещу Петков. Нашименто 1-1. Защо да се ядосва Георги Петков? Рязък удар с левия крак на Нашименто. Усети ъгъла Георги Петков. Струва ми се, че докосна топката. Въпреки това, след като с двете ръце той сложи пътя на топката, тя все пак спря в мрежата зад него. Резултатът е 1-1. Милчо Ангелов за Славия. Той почти не игра, за буквално в последните секунди. Ангелов срещу Митрев. Гол. Славия отново напред. Сега психологическия натиск е изцяло върху сините и в частност върху Халит Ям. Той ще е следващия изпълнител за Левски. Едва ли от най-очакваните изпълнители на дуспи Халит Ям. Но явно и самият той е изразил желание и готовност най-вече да бие дуспа. И скандирани от трибуните могат само допълнително да надъхат и мотивират Георги Петков. Тиам, много малка засилка за сенегалеца. Сигналът е даден. Халит Ям и спасяване на Георги Петков. Славия е напред с 2-1. Малка засилка, погледна си ъгъла, в който реши да шутира Халит Ям. Горе-долу там прати топката малко по-ниско и Жорди Гомес, когато Петков отново спаси. Славия е по-близо до купата. Сега Ивайло Димитров. Той вкара важна дуспа, с която Славия отстрани Ботев. Тук на този стадион, на тази врата. Ивайло Димитров, спасяване на Митрев. Митрев отговори подобаващо. Все още обаче Славия води с 2-1. Сега обаче ще имат възможност сините да възстановят равенството, ако Прохаска реализира. Голмайстора на Славия и в първа лига, и в турнира за купата пропусна. Прохаска бе обичайният изпълнител на наказателни удари. Вкара дори 2 в един мач срещу Нефтохимик миналия сезон. Този сезон пропусна една срещу Берове. Прохаска и Петков. Прохаска и ново спасяване на Петков. 2 поредни пропуснати дуспи за Левски. Славия води с 2-1. Прохаска, който толкова отчаяно лелееше да стигне до трофей, все още има възможността да го направи, но изключително важен пропуск.
Стефан Велев, бившият футболист на сините, не успя да вкара той на Георги Петков в онзи злощастен за Левски матч през 2013. В последните минути имаше възможност да донесе титлата на Левски. Сега се бори за Славия. Велев и той бележи. Резултатът е 3-1. Тоест тази дуспа Левски трябва да вкара задължително. Антонио Вутов ще изпълнява. При пропуск няма да има нужда от пети дуспи. Вутов! 3-2. Петков има претенции, че Вутов се е спрял. Сега обаче най-голямата тежест ще падне върху Георги Йомов. Мисля, че се отправя към изпълнението. Юношата на сините, ако отбележи, ще донесе купата на Славия. Мисля, че не бъркам в изчисленията. Тъй като само Ивайло Димитров е пропуснал за белите, а пък за Левски провалилите са двама. Халити Ями и Роман Прохаска. Йомов срещу Митрев. Двама юноши на сините. Йомов! Гол! Славия печели купата! След 22 годишна пауза Славия триумфира с купата. Стадион Васил Левски е помръкнал, тъй като много по-малко са белите фенове, а пък Габриел